Вече намерихме място за палатка и я разпънахме. Ето как изглежда. Сега изкарваме одеяла, за да можем да сложим вътре. Изкарахме, т.е. ще се прекараме добре. Малко по-късно ще ходим горе към църквата и така. Взехме одеяла, не е само това, има още много одеяла и в момента Чичо ми влезе вътре да опъва едното одеяло. Може би ще има и за завиване, но понеже тук е по-хладно, нищо, че е септември месец, можеше и пак да е по-топло, но е по-хладно сега. Отивам да взема другите одеяла, които дайте, за да можем да си ги разпънем. Ще да е по-удобно, ако си бяхме донесли приносим до напред, но не стана. Ето! Веса! Добре. Това няма ли да ти трябва? Чакай, бабо, чакай, че той тук си разпъва. Трябва да останат тези двете са завивани. Да. Чичо, Панчо и Ленка ще имат ли вътре одеяла? Да се завиват и той на тях няма да им е нужда. Има всичко горе. Добре. Аз имах одеяла такива, но ми каза Елена, в колата ще се спи. Ни на те, ни на те. И не взех. Що? Повече. Аз съм взел всичко малко. Аз тези ги взех за завиване, те са чисти, изпрани са. Ето това. За завиване. Добре. Ще имаме и с какво да си завиваме сега. Мисля, че е добре, но. Да. Сега ще вляза вътре да види как е. Главници ще видим дрехи си сложим. Едно яки. Дебело съм взел. Да. Яките. Абе ще сложим. Сега ще вляза вътре. Табуница. Това ще направя. Внимавай да не събориш палатката. Да, ще я съборя. Много е хубаво. Нали? Така. Обаче това ще трябва да се завържи някакси, за да може да не ни пречи докато спим. Нали има там такова да се вържи? Не, бе, то се затваря с цип после. Знам. А сега се завързва с тая връбка там. Да, ще се опитам някакси на вида. Така. Не става, бабо. Не става. Остави го. Чакай сега да видим. Не става. Да, имаш ли някаква силиконова ластица нещо? Ама тези защо ги носиш? Защото... Ти имаш ли други? Само за това. Вижда възглавки как може да се направи. Ама ти имаш ли други възглавки там? Не. Не, те за вас. Не, аз имам дрехи с кожа за вас. Чичо Панчо, това как можем да го... Да. Чичо Панчо, Чантата като си А ти взема имаш имам. зала крака, Имам. панелка. тази врата тук Горничка, как за вас, да... Ето и не ми трябва. Добре, това за възглавка нещо там сложи. Ето и това. Тинкс. Имам. И аз имам. Имам дрехи ще ги сложим за възглавки. Спокойно тези за вас. Пробвайте доре напред да влезете двете вътре. Влизаме, спокойно. Чакай. Влизаме двете, спокойно. Вие на вас да ви е там удобно. Тук на нас Искам много да не говориш, мамо. На нас няма как да не е удобно. На нас също ни е удобно. И на Нека да нас. влезе да видим как. Смятам, Това че е добре. казвам, на нас също ни Много е е добре. удобно. Добре бе, майко. Добре Само ще да я бе. сгъна тия тук отдела. Там, където са за възглавници ги остави. Сега вечера се завием с тях. Имаме дрехи, дебели. Всичко ни е окей, няма нужда да се притеснявате. Имаме. Да. Ама тук искам да прибера тази врата, обаче как няма въж... Тук Не има може. някакви въженца, врата? обаче... Не може, ние сега ще я затворим. Това отвътре, отвънка е с цип. Знам, обаче как да я приберем Коя да я прибереш? сега?
Да Давай прибери. дърпайте, кое се прибира? Кое да се прибира? Не бе, тя иска да каже, да не е текст. Да не е така спуснато просто. Няма как. Няма друго. И аз го гледах. Няма друго. Няма друг вариант. Да. Ако виждаш отвътре къде се закачи, аз не виждам. Не, аз тук ще намерим начин сега как да се такова. Не бе, Дори. Има тук Има. една въжинца. Ето бе, баба, защо Ето, ме... ето, да. Ма защо ме ядосваш, Не, намерих, ето. Намери, нали ти казах до сега това Чакай. ти говори. Ето, да, знам, аз исках просто да дръпни се. Добре, намерихте ли? Ма Да, намерих, да. бе, до сега това говорих и аз на Еми, те. не знам. Ето. Ай, с тея такова и се Стига, закача. това съм го затворила вече там. Доре, не се обаждай. Е така, Дори, се прави. Е така. Чакай! Пази се! Не, мъчи си. Дай го това въженце. Ай. Готово. Всъщност не е готово. Кое не е готово? Добре. Сега вече, Готово е, нищо му няма. Ние те или иначе сега ще го затворим, що? като отидем горе на гората. Да, точно така. Готово. Готови сме вече. Не е идеално. На мен ми е много готино, аз така ще си спя. Ма как няма да се съберем, идеално. Тя е широка. Ама как няма да се съберем, бе, тя е голяма, бе. Нали тя е по-висока, Доре? Само за Ма те. идеално е, бе, как няма да се съберем, бе. Направо е Обаче супер. тук не спомням сега да капам. Искате ли да капам? Ами, да, ама Какво? Можем ли да си направим скара или барбекю нещо? Не може. Не може. ние няма да правим скара, защото няма Има къде? Къде искаш? Не, Колата ли? Там да Много печи. Изкарвай едно. Чао.